Добро утро! Добро утро! Здравейте! Здравей! Здравей! Добре дошла! Спазваме вече почти 20 години традицията в началото на кампанията "Повече българчета за България" да чуем Радина и "Искам бебе". Много се радваме за което. И аз така влизам бодро, усмихната в студиото при вас, с вас, и съм много щастлива, че точно на 9 март стартираме кампанията, защото 9 март е, може би, най-важният ден в моя живот. На 9 март 2012 година аз се събудих сутринта като родена майка, защото това е щъркеловия ден на моята дъщеря. На Йоана, да. Супер. Честит празник. И вашата приятелка Йоана, и нашата, като малка пишеше из студиото. Добре се справи с детето и имаме наблюдения върху нея. Може би нея трябва да я питаме. Знае ли наизуст "Аз съм българче, обичам", на което си посвещаваме кампанията, но ти конкретно как би го продължила, с какво го свързваш? Спомен, място, хора, нещо в България или пък какво ти говори? Разбира се, че още в момента, в който каза "Аз съм българче, обичам", и така пред очите ми е моята любима картина от детството. Предполагам, че всички ще го казват това сега и ще слушам много внимателно по време на цялата ни кампания заедно. Пред очите ми е моето детство и крайморска Добруджа, защото всички знаете, че съм добруджанка, винаги много така с гордо дигната глава го казвам. Моето детство мина точно там с онези големите, широки добруджански полета с слънчоглед и морето на Шабла, на Тюленово. Една целувка между слънцата на слънчогледите и морето, което просто, повярвайте ми, като добруджанка го казвам, като стане май-юни месеци, нещо ме влече натам. Намирам се повод, за да отида до Валя във Варна, за да отидем заедно до Шабла и да се върна в моето детство. Страхотно звучи. Супер, това. От Добруджа обаче вие стигнахте до цяла България. Дай да направим един преглед, говорихме на историята ни и на вашата въобще за каузата и за изграждането на мрежа за помощ в цяла България. От улиците на Добрич, където не винаги си чувала положителни реплики и подкрепа, до това да има помощ за хора в цялата страна. Как се стигна до началото на "Искам бебе"? Аз първо съм изключително благодарна, че от 2010 година заедно с Тройката и с Радио Витоша сме заедно по този път, защото имаме този един месец време заедно, в което си казваме всичко. И наистина смятам, че това е нещо, което направихме заедно. Тъй като колкото и да правиш едни неща хубави, ако нямаш партньорство, ако нямаш медия и гласове като вашите, нямаше да стигнем толкова далеч. И безкрайно съм ви благодарна за това, че следите всяка наша стъпка и сме в момента, в който много хора кажем "Искам бебе" и казват там кампанията с Радио Витоша. Викам да, това е. Това е, така че първите стъпки на "Искам бебе" през 2007 година бяха доста плахи, защото тогава нямаше абсолютно никаква гласност за проблема, нямаше финансиране. Ние си стояхме сами в аглите на нашата си самота. Лека по лека обаче 2008 се случи онова чудо с нашия поход, с празните колички от пилоните на НДК, през медиите, през всички приятели, които ни подкрепиха тогава заради чистотата на каузата, която остана до ден днешен. През 2009 година, когато съвсем не на шега, на 1 април, знаете, при нас няма случайни дати, стартира работата на Държавния фонд инвитро и ние като организация "Искам бебе" заедно с Зачатие до ден днешен сме опорни точки на работата на Държавната програма за подпомагане на двойките с репродуктивни проблеми. И в годините неведнъж сме си го споделяли в ефир в Тройката, че бюджета на фонд инвитро се вдигна, все по-добри стават нашите лекари. И така че до 2010, разбира се, началото, не мога да не кажа. Да. През 2010 година, когато вече се срещнахме, стиснахме си ръцете и Милена Златкова стана лицето на донорската програма на фондация "Искам бебе". Така че, Миленка, отново ти казвам благодаря от името на всички жени
на които помогна и с думите си, с емоциите си, за да стигне каузата до повече хора. Тъй като връщаш толкова лентата назад, аз вече си представям, че някъде има едно пораснало голямо момиченце. Що момиченце? Може Не момченце. знам, може. Защото аз имам момче и се надявам някой. Стига само Точно, нали знаеш, че анонимно донорството не може да за не това. може. Да, за това, защото тя си представя това и аз казвам, що да не е друго. Но нищо, аз това толкова години назад точно си спомнях пътя, когато вие така първи излизахте, говорихте за тези проблеми, заставахте с лицата си, казахте аз не мога или пък искам да имам и такова. И то беше малко, те някакви такива едни луди жени, нали, така открито говорят за тези проблеми. Наистина беше доста странно. И между другото, като върна темата за донорството, ни звъняха ни хора в радиото и обясняха как ще ставам донор, на мен ще ми да ти играе детето на съседната улица. Абсурд. Така че да, ние по петилетки ще разглеждаме нещата. Ще се чуем, разбира се, и с други хора, с които сме си партнирали по каузата Българско семейство в кампанията, но ти благодарим за този първи прочит и първа петилетка и да си пожелаем успех. Много ви благодаря. Аз съм българче, обичам. Страхотно има на кампанията. Заедно сме един месец. Ще се слушаме. Всичко добро. Всичко добро ти желаем. Чао. Ако искате да се включите в кампанията, да получите помощ и подкрепа и да се запишете за страшно много възможности в подкрепа на здравето и българските семейства, влезте до 2 април 12 часа на сайта ни radiovitoša.bg.